Здравейте, този път реших да направя клип за монета, която не е соц. Ами, това е именно от княжество България, даже не от царството. 200 1901 година. Тук пише от какъв материал, така нататък, колко тежи, 2 грама, къде е направена в Париж. Тиражът е 40 милиона. Но искам да отбележа, че такава монета в МС качество, особено 64 нагоре, тази цена поред мен не е реална, но и това е по каталог. Така да покажа самата монета, тук е в смисъл обърната, не е така, малко така да я дам, да си е с номинала отвесно. Момент да видя малко камерата, за да бърша, че възможно е да не се вижда добре. И тя и самата светлина не е хубава, за да се види качеството на монетата. Тук в случая са я писали почиствана, но пък не е циркулирала тази монета. Но, защото е почиствана, значи пишат ли почиствана монета, тя няма да има никога цифрова оценка. Като цяло е така. Дали в PTGS, дали в NGC. Какво да кажа, примерно тази симпатияга, поне според мен да е, сега всеки може да каже, че е прехвалено, но минимум 1500 лева би струвала на този етап, но всеки може да си преценява. Но тук не става въпрос за пари, а за нумизматика, да научите нещо, да видите, да коментираме и така нататък. Като цяло имам доста соцмонети, но си позволих да снимам така една симпатяга от княжеството от 901 година до сега са 122-3 години. И това не е сребърна, не е златна монета и така нататък. Имайте го на предвид. За да се запази в това качество, явно атмосферните условия не са влияли много на монета, защото дори тя да не е циркулирала, когато, примерно, ако е била в земята, да кажем, или на някаква такива атмосферни условия, тук не говорим за златните монети, за от сребърните надолу, като материал, те патинират, особено, айде да не казваме за сребърни, защото и там почерняват много, но пък за тези от другите метали да не говорим. Те почерняват, дори да не са циркулирали, стават доста така неузнаваеми за разпознаване, но пък почиствана монета, не дейте да почиствате монети. Това е пълна грешка. От мен го запомнете. Не почиствайте никога монети, защото те си губят стойността. В момент, че ми звънят, това беше от мен.